Добро утро, здравейте, добър ден. Предполагам, че господин Борисов се е объркал, че е свързана с БСП, тъй като 2015 година направихме една бърза справка. Тя е избрана с гласовете на ГЕРБ, реформаторският блок и патриотичната формация тогава и е било предложение на патриотичният фронт. Така че мисля, че е било грешка на господин Борисов, поне така го приемаме ние. Смятате ли, че тя е в състояние да сформира кабинет, какви очакванията за министри и БСП ще предлага ли свои хора да министри? След като президента е преценил, че тя може да изпълнява функциите служебен министър-председател, смятаме, че тя ще сформира нужният кабинет. За нас е важно да бъдат честни и почтенни изборите, защото в крайна сметка основната функция на служебният кабинет е именно тази. И нещо, което и вчера казахме на консултациите при президента, до 30 август трябва да бъде посочен и българският еврокомисар. Считаме, че той трябва да бъде широко обсъден и така предложен, за да бъде възможно най-доброто, на което е способна България, за излъчване на еврокомисар.